Здравейте отново, приятели на lubomirIvanov.com. Заедно сме с поредния клип от поредицата Off-Season 2014, в който ще ви представя тренировката си за гръб. Тази тренировка, както и разбира се тренировките на останалите мускулни групи, се различават в известна степен всеки път, но следват общата концепция, с която започнах новия основен период. Именно силова изолация и време под напрежение при висока интензивност. Тренировката, която наблюдаваме в момента, може би представя концепцията най-добре спрямо до сегашните видеоклипове. Виждате първото упражнение, pull-down с прави ръце, с дълго въже, което много добре изолира широкия гръбен мускул и натоварва доста трудната за развиване долна част, чието развитие, между другото, е една от основните ми задачи в момента. Само след около 2 месеца тренировки в тази концепция, с новите техники и упражнения, които въведох, вече виждам коренна разлика и подобрение в целевите мускули. Да се върнем на pull-down. Първо няколко думи за техниката. Много е важно да се търси пълно разтягане с акцент върху негативната част. Забелязахте в началото, отпускам тялото напред, както и да се търси пълна мускулна контракция, като за целта се изправям. Това увеличава обема на движение на упражнението и въвежда повече мускулни влакна. Първите серии след загрявката са удължени. Първоначално започвам, както и в момента, по-далеч от хребеца. При тази позиция мъртвата точка, това е точката на максимално усилие, се пада долу-ниско, когато ръцете са до бедрата. След като достигна мускулен отказ тази позиция и без да позволява мускула да излиза от напрежение, това е много важно условие за всички удължени серии, се приближавам до скрепеца и продължавам, въпреки че не съм направил почивка, не съм намалил тежестта, приближавам да измествам мъртва точка в горна позиция, т.е. позволява по-усилено да се включат мускулни влакна, които до този момент не са участвали толкова активно в движението. След като достигна мускулен отказ и в тази позиция, отново я сменям с пуловър, лягайки на пейката, отново търся пълен стречинг и контракция. По принцип, за да бъдат продължените серии ефективни за мускулен растеж, като цяло общата серия не трябва да бъде много по-дълго от 2 минути, а в началото трябва да се подбере тежест, така че първият мускулен отказ, т.е. отказа само при първата позиция, да бъде между 300 и 400 секунда. Само единствено за последната серия от този удължен pull-down в комбинация с pullover и само в последната позиция добавям техниката пауза-почивка, като в почивките включвам интензивен стречинг за латисимуса, който наблюдавате в момента. Важно е напълно да отпуснете мускула, да позволите тежестта да ви издърпа назад. Както виждате в момента, за целта се навеждам леко напред. Това ми позволява да разтегна много по-добре. Завършвам с една финална серия, след която не следва стречинг и след това преминавам на следващото упражнение. Следващото упражнение отново е изолиращо, отново с акцент на широкия гръбен мускул, въвеждане на долната част за движението. Това не може да се постигне при традиционното изпълнение на pull-down, където сте седнали на вертикалния скрепец, тъй като латисимуса има много дълъг обем движение. Може да го постигнете по този начин, който наблюдавате в момента на кросовъра, въвеждайки движението по диагонал. Упражнението е в същия стил. След достигане на мускулен отказ, серията се удължава, без мускула да излиза от напрежение, с pull-down вертикално. В тази позиция сме една идея по-силни, затова може да удължим серията и след достигането на мускулния отказ. Наблюдавате в момента последната серия. Тя отново е с интензивен стречинг. Вместо пауза почивка, тъй като тежестта ще дойде много голяма за следващата серия, тя се намалява малко. Дроп серия, отново се преминава към първа позиция, стига се мускулен отказ и без почивка се преминава към следващата позиция, отново до достигане на мускулен отказ.
По принцип такива удължени серии се усещат като доста болезнени в самия мускул, получава се напарене. Не трябва да бягате от него, да забързате движението, напротив, колкото и да е сравнително неприятно, ако искате максимален ефект, движението трябва да е контролирано, акцент на негативната част и мускула да бъде поддържан под постоянно напрежение. Когато правя упражнение, при което не удължавам серията, обикновено прилагам до 3 разтоварвания, в зависимост от упражнението. При по-тежки упражнения разтоварвам веднъж или 2 пъти, ако съм в кондиция, при по-изолиращи до 3 пъти, а когато, както в случая е в комбинация с удължена серия, разтоварванията само 2, както и споменах преди малко, серията не трябва да е много по-дълго от 2 минути. След като натоварихме добре латисимуса, преминаваме вече към средата на гърба, трапецовидния мускул. Упражнението е на машина. До тук вървиме от най-изолиращо към по-базово упражнение. На машина е, за да може да приложим отново комбинация от дроп серии, интензивен стречик между сериите. Няма как да се получи, ако няма опора, тъй като не може толкова дълго време кръста да се държи под напрежение. Малко помощ от приятел за допълнителен по-интензивен стречинг. Обърнете внимание на техниката на упражнението, няма какво толкова да сбъркате. За по-добро разтягане, по-пълна контракция, тъй като уреда му ограничава, съм поставил въже тип фитил, през който се прокарва ръката, за да е по-удобно за захват. Това е отново последната серия от упражнението, най-тежката след 3 нормални серии или 2-3 нормални серии. Това е най-тежката серия с 3 разтоварвания и с 3 стречинга интензивни. Колкото повече намалява тежестта, толкова тренировъчният партньор може да си позволи малко по-силен натиск. Последната серия завършваме с финално изпомпване. След нея не следва стречинг. Отново виждате, темпото не се променя, колкото и дълго време мускул да е бил под напрежение. Опитвам се да контролирам тежестта. Не търсете повторения, търсете качество на повторенията.